така съм назад. Ако искаш малко масата напред, ти усещаш как ти е Аз ще сложа лакета. Да, как ти е комфортно. Ти усери 50. И аз лявата да видя? 500. На 59,60. На 59,60. Да, 59,60. Защо спре? Да пробвам пак. Да, просто. Ама и тук и ти си го слагам на кокалчета. Да, защото иначе ти блокира върха и ти пада, де факто се замерва върха китката. Ти трябва да замери тук. Демек тук е по-ниско. Така, да. Като пускаш, ако искаш малко да се дръж, за да може да гледа. Майко! 54-850 на сериозно дърпане. Ама ако дойде на долното стъпало, ще го дръпна повече. Възможно е, ако искаш да го преместим. 64 от 150. Даже, знаеш как, 2 стъпала. Защото тъй като ти е долу. Да. Ама, да, ма... много ниско ще стане, не знам. Добре. Малко по-малко. Ами аз може съм малял, я да пробвам зяста. Зяста ще пробваме така без... Е, тук става ли или не? Ами става, пробвай. Пробвай да обиколите не силно да писате. 82. Не, той тук ми е блокирано от пръстите. И не мога го ползвам. Я чакай пак и така ще пробвам сега с върха. Да, тук ама боли, не мога да... Я да пробвам да видя. Да, ще го държа. .15. Той трябва да вземе какво задава. Да го анулирам ли нещо? Дай му тара. Да. Аз ще ви гледа. 63.15. Я пробвай през скидките като плана. Той трябва да е добър. Ама той ще натискам. пъти долу. 77.8. Ама си хвана от другата. Чакай да се хвана. Викам, какво става, където има маска? Я не маската на това. Тя му... 84-75. Ами явно плата ми обара. Я обърни го да го види да го снимам. То са отсутва като какво е. Сега следващото по принцип страничния натиск, връща са масата. Tu идва една идея по-отгоре и само е така да. А пък отвътре, ще го пробвате ли? А пък отвътре е хубаво да е така на 45 градуса. Горе-долу от ето сега на маска. Да, точно. Аз така и приятел. Аз страничното ми слава. Просто карабината е. Да, така става. Ти трябваше да обърнеш. Чакай. Той така е много поважно, но там като е чиста среда на става. 41,70. Чакай, пробвам зяста. Сол, 25. Само да сам. Кой ще пробва? Много добре. 63. Аз съм тук мога да даде и край.
може би тук пак ще трябва да... Готов ли си? Да, ама няма моя. Пробвай ли? Не. 28, 5. Картило. Тук много много драго. Да, добре. Още не е добре. Виж каква разлика. You need to try 30 и 20. Емо, ти ще пробваш? пробвам вътре. Това аз не знам, че тренировка съм направил. Няма значение. Ти супер партиципирал добре. Мисля, че отвътрето ти... Емо, пускай се по състезание. Inside. Yes. Just hold on. Go. 45 нещо беше. 45 and 50. 5 Yeah. на тези на мисълта. Задържиш в края. Я последно да залегна, че не залягам и да варим. Само да ни откърти тук шведски. 51 кг. Хем е изморен. Хем уморен. Тук сега ще ми е интересно да видя каква е разлика. Да, виж сега в момента, която е изморена. 51. Майко, това не е нормално. 14 кг. 40. Чакай да го надървам. Мале, много е. Вие катарамата твоята горе е по-хубава. Горе, вие, морчика да е по-хубава. Това е свободен шекер. Я ще направям лявата. Лявата пак ще е. А, не мога, аз нямам смисъл. Малко повече, да спътам. Колко? 38. Значи, ако бъде 10 минути,